Ясен месец вече грява над зелената гора. Цяла странджа рок запява песен нова юнашка. Добър вечер, драги гости! Честит празник! Днес е 6 септември, национален празник за България, Съединението на България. Наши гости са писателят Стоян Георгиев. Добър вечер. Добър вечер. Писателят Киро Дженков. Добър вечер. Общественикът Тодор Ангелов. Добър вечер. И писателката Ева Иванова с псевдоним Амитула. Днес искам да разгледаме Съединението и да отбележим тази велика дата в историята, в най-новата история на България и да припрочтем отново символа на Народното събрание, където пише Съединението прави силата. И защото при нас има дама и ние трябва да я уважим, а пък и тя е най-младият член от нашите гости. Госпожица Иванова, какво представлява за вас Съединението на България? За мен Съединението на България е символ на патриотизма на България, особено и на героизма също, защото това за мен е един велик подвиг на българската нация в историята на света като цяло. Ние сме се опълчили срещу велики сили, за да се обединим и да покажем, нали, че все пак и в най-трудните моменти ние сме едно цяло. И наистина това е сякаш менталитета на българина. Той се сплотява, българите се сплотяват, когато са почти пред разруха и когато страдат също. Тогава се обединяват и стават силни. Господин Ангелов, вие също като млад човек? За мен датата на обединение, това е една историческа дата на едно велико събитие, което поставя началото на независимостта на България, на изграждането на съвременна България. Аз забравих, искам да честя празника на всички българи. Това е за сега. Да се обърнем и към нашият писател на исторически романи, господин Дженков. Господин Дженков, само 6 години след разлъката на България от Сан-Стефанска България, която през 1879 година в Берлин е разкъсана. И разпокъсана, да. Да. Може ли да се говори, че това е началото на един акт за обединението на България? Вижте, по-скоро Берлинския договор, това е причината, по която събитие, което довежда Съединението. За този акт много е писано, много е говорено и трябва още да се говори, още да се пише, за да не се забравя. Защото това аз, като човек, който се занимавам с историята на България, макар и не конкретно, нали, на Трето българско царство, мога да потвърдя и да твърдя, че това е един от най-грандиозните актове на българите като народ. Един от най-грандиозните в цялата му 1300 и няколко годишна история. Не за друго, за това, защото вековната мечта на българите да възстановят своята държава се избъдва именно в 1885 година. Против волята на всички тогава всемогъщи, трябва да го наречем държави, или великите сили. Точно така. Значи, да. В Германия през 1979 година, както много тук наши сънародници в съвременността, са изпаднали в прозападната мания.
и са забравили, че може да има и русофилство, а не русофобство? Очудващо е, че 7-8 годишна току-що възродена държава, и то не е цялостно, нали, защото Берлинския договор я разкъсва на 3 части, като една